Младежката активност и нейната роля в обществения живот беше темата на работната среща, осъществена по инициатива на Обединени идеи за България със съдействието на Община Пловдив. Тя е част от проекта "Идеите, това сме ние", подкрепен по национална програма за младежта. През септември в София е проведен форум с участието на 150 български студенти, следващи у нас и в чужбина. Те са били разпределени в комисии, съответстващи на българските министерства, и са обсъдили важните проблеми в съответните обществени сфери. Сега сме тук в Пловдив, за да се срещнем с младежки организации от Пловдив, да обмениме с тях идеи и опит, да ни дадат тяхното мнение за проектите, около които сме се ориентирали. Лилията Момджиева е в Комисията по околна среда. Нашия проект се състои в това да подобрим средата, в която учат младите хора, и да развием тяхното екологично мислене. Тези срещи са полезни и в тях има смисъл, защото се обменят идеи между различните общини, категоричен заместник-кмета Георги Тичуков. Ние представихме една наша иновативна идея за конкурса "Най-добър млад предприемач". Мисля, че сме може би единствената община, която го прави. Естествено, ще се чуят и много други добри идеи, които пък не са прилагани до сега в Пловдив. Представителите на младежките организации, участници в работната среща, са оптимисти и вярват, че с общи усилия могат да направят България привлекателно място за живот и трудова реализация.